Спирка по улица Мария Луиза в Русе създава предпоставки за инциденти с пешеходци. Съоръжението заема почти цялата ширина на тротуара и по този начин принуждава хората да слизат на пътното платно и да вървят по улицата с риск да бъдат блъснати. Освен това, ако един човек може да мине в ограниченото пространство между спирката и края на бордюра, то за майка с детска количка това е невъзможно. Еми, че там са решили, там е оставили. Според вас удобна ли е там? Да взема целият тротуар. Автобуса там спира. Това не е единствената спирка в Русе, която е окупирала тротуара и преча на пешеходците. Същото е положението с спирката на булевард Фердинанд. Там съоръжението е разположено в непосредствена близост до гараж на малка жилищна кооперация. Хората се оплакаха, че възнамеряват да подадат жалба в общината с искане спирката да бъде преместена на по-подходящо място.